Къде са парите? Изпи ли ги? Абе, стига глупости сега. Той шефа е сигурен, че следващата седмица... Ивайло, please, read the text. Какво става тук? Чичковците ще ни вземат къщата. Търгът ще се състои след 3 дни. Това е цялата история. Въпреки, че искам да се разберем като нормални хора. Няма как. Такива са правилата. Шефа, тук ли е? Трябва да говоря спешно с него. Не, парите ми трябва до утре. Нете, имате ли да ми дадете 2 лева? Съжалявам. Съм в тотална безизходица. Вземаш заедно до срок от 1 седмица. Голяма сума. Това не са хора, това са пълни изроди, разбираш? Госпожо, затваря. Да не почнеш да ми хитрува сега. Знам и за мъжа ти пиендето и за дъщеря ти знам.